Цялата фамилия Делчеви всъщност се отдава до край на българската кауза в Македония. Братята на Гоце, Мицо и Милан загиват в рамките на вътрешната Македоно-Одринска революционна организация. След погромите от 1913, баща му, Никола, бяга от опожарения Кукуш в Горна Джумая. Неговия брат Христо по подобен начин участва в Македоно-Одринското ополчение в Балканските войни 1913 година, записане като българин по народност. Гоце има 4 сестри. Най-голямата Ружа участва в ополчението. Всичките техни семейства са бежанци и почиват тук в София.